Здравейте, приятели! Аз съм сама вкъщи, Румен е на работа и това е моят шанс. Не съм голям експерт по оборудването, но някак си ще се оправя. Ама ти така ли записа вокала с този разместен пап филтър? Не знам. Стига бе, сериозно. И няма ли ма тука, ама нищо няма да се свърши като хората.